А след като си говорихме за любов, да уважим отново и другия светия, свети Трифон, и да минем на винарската част в предаването. Вижте още майстори винари, но този път от Дивдядово. 64 вина участваха в 6-то издание на конкурса за най-добро дивдядовско вино, организирано от Народно читалище Асен Златаров 1872. Тази година бяха представени проби на 34 червени и 30 бели вина. В продължение на 3 дни жури в състав председател Жечко Златев от Винекс Преслав и членове технолога от Хан Крумската изба Юри Чулаков и заместник председателя на производствена кооперация Дивдядово Тошко Узунов дегустираха и оценяваха гроздовите елексири по вид, аромат и вкус. Господин Чулаков, трудно ли ви беше да определите победителя и победителите и в двете категории, червени и бели вина, и както и носителя на голямата награда? И разбрахме, че от години сте в журито. Вашето наблюдение какво е? Задобряват ли производителите на вино? Значи, нивото на вината от година на година се подобрява. Все пак хората влагат сърцето и душата си в домашните вина. И това е една философия, която всеки разбира виното като свой продукт и се гордее с него. Нали, може да не е много хубаво, но той иска да демонстрира, да се покаже, че виното му е хубаво. И затова, нали, журото определя, трудно се определят вината, нали, понеже всеки влага старание, нали, и сортовите, които са показани, те повече са тракийски маврут, каберне, и тук има и бели сортове, нали, сувенион има. Нали. Това ли са типичните за региона и за Дивдядово, да речем, вина? Значи, повечето отглеждат, нали, имат домашни лозя, имат и лозови насъждения, и което резултата, го видяхте тук, е просто година на година все по-хубава е вина. Всеки влага старание и вината са качествени. Наистина трудно се определя при такава, нали, конкуренция, и нивото е много. От година на година все повече се подобряват вината и по-добри качества, и по-хубави са. А защо според вас повече като брой са участниците с произвели червено вино, отколкото бяло? Значи аз се радвам, че има много млади участници. Червените вина поначало в нашия район тук няма много червени гроздя, но хората закупуват грозди, което идва от различни райони на, може би, Южна България някъде карат. И това е, казах, че закупуват грозди, то по-лесно е да се закупи, отколкото да се отгледа. Но има, които се отглеждат тук грозди, нали, в къщите, в лозови масиви. И затова има толкова много проби и толкова много вина са изложени на това представяне на вината. А кой според вас е най-хубавия сорт грозди, типичен за Дивдядово и околностите, от който става вино? Се прави вино от години. Ами от години, значи за Дивдядово най-типичният сорт беше Траминер, но вече тия масиви са намаляли. И други сортове, шардоне, но не знам дали има, и също и Совиньон Блан. Тук има, това е виното Совиньон Блан, което спечели първо място. Задължително условие за участие беше виното да е от грозди от района на Дивдядово и от реколта 2013. В началото на винената фиеста един от най-старите лозари, Руси Русев, направи презентация на най-характерните за района сортове грозди. Господин Русев, от колко години правите вино? Ами, може да се каже от 68 година. 1968. Се занимавате и с лозарство, предполагам. 5 години бях лозарски бригадир в квартал Дивдядово. Занимавах се изключително с лозарство. Кои са най-хубавите сортове тук, типични за нашия регион? Типични за нашия регион, най-добре за виното на времето беше Димята. Димят, сорта Димят. Други, Българа е също много добре вирееше тук при нас. Сега в момента вече го няма. Остана само по хъсмите и дворовете.
България е десертно грозде, много хубаво. Правяхме износ даже за чужбина от него. Димята е също много хубаво грозде. Има ли тайна за хубаво вино? Ами тайната трябва да е здраво гроздето, добре озряло. Съдовете, най-важното, съдовете трябва да са чисти. Председателят на журито връчи на всички винопроизводители, участвали в конкурса, грамоти и обяви призовите места. Освен, че е най-масов, този конкурс не затрудни най-много като жури. Трябва да кажа, че тая година вината са с безупречно качество. Има само няколко, 4 или 5 вина, които са с по-сериозни дефекти. Всички останали са превъзходни за консумация. Като даваме предимство за червените, те са по-добри, правени са от качествени сорти винени, мерло, тракийски маврут, каберне и други. Организаторите са предвидили 7 награди. 3 за бяло вино, 3 за червено вино и една голяма награда. Първо място за най-добро бяло вино беше присъдено на Ангел Панайотов, второ място на Радуш Стоянов, а трети стана Стефан Илиев. В категорията червени вина победител стана Пламен Петков, втори се нареди Иван Димов, а трети Георги Маринов. Голямата награда вино на вината беше присъдена на Стоян Андреев. Наградата 80 литрово дъбово буре, изработено в Ботевградското село Врачеш, получи тъстът на победителя Ангел Янев, който участва в приготвянето на най-доброто за тази година на Дивдядовско вино. Пред камерата на телевизия Шумен той сподели, че е заемал призово място в почти всички конкурси за домашно вино до сега. Тайната на най-доброто вино? Тайната е много желание, мерак и постоянство. И от колко години правите ви? Помня, как съм свободен от 71-а година. Последните години имам 3 места. Второ, първо, две първи. Постоянно имам призово място. Имате афинитет към червеното вино или правите и бяло? Бяло и червено. Правя миналата година имам второ място на бяло и първо на червено. Лозите ваши ли са? Имам и мое, но вече не отглеждаме, всичко се занимари и купуваме вече. Има две лозя. Но... Какъв сорт използват? Ами, предимно мерло и каберне. Това е мерло и маврут и каберне, а имам само мерло. И бялото траменер. Въпреки всичко, имате ли си някаква лично ваша тайна? Нещо, което... Имате ли си нещо като ваша вайшмайстерлък? Значи, то трябва виното да го усетиш, кога трябва да го отделиш от джибрите, кога трябва, всичко си иска, има си свои тайни. Сега ще ги запазя за мене. За доброто настроение на участниците в винената фиеста се погрижиха Веселин и Ростислав Радеви. Видяхте още едни майстори винари. Надяваме се, че с всички тези видеоматериали, които подготвихме за вас и с гостите, които бяха днес в нашото студио, сме ви създали едно празнично настроение, така че да посрещнете на 14-ти, който празник искате, Свети Валентин, Свети Трифон или двата в един. Най-добре. А сега, преди да се разделим, традиционната информация за рождениците през следващата седмица, в понеделник, рожден ден празнува Свежен Богданов, бивш областен управител на Шумен. Честит рожден ден в аванс от мене. Живот и здраве и всичко най-добро ти пожелавам. Във вторник, рожден ден, има психиатъра доктор Стефанов. Честит рожден ден и на него. Той е бил наш събеседник. Надявам се отново да ни гостува. В петък на 14 февруари празнува един от най-известните винари в България, чийто рожден ден съвпада с празника Трифон за Рязан, господин Цанко Станчев. Също рожден ден има на 14 февруари общинския съветник Павел Карайванов. Ето кой ще ни черпи, освен за всички други празници и за рожден ден на 14. На 15 в събота рожден ден има заместник-председателят на ДСБ Васил Тодоров и директора на застрахователно дружество Николай Каракашев.
не му казвам името на дружеството. Така, това беше всичко от нас. Останете с програмата на телевизия Шумен. От мен хубав ден!